Аз съм една твоя приятелка, бяхме в първи клас в един клас, тук сме две момичета, надявам се, сещаш се коя съм. Искам да те питам да се видим тези дни. Чакай, може ли да повториш какво каза? Аз съм едно момиче, бяхме в един клас, в първи клас. Тук сме всъщност две и помниш ли ни? С кой? Ние сме две момичета, не ли помниш? Бяхме в едно училище в първи клас. Първи клас коя си? Две момичета, анонимни искаме да останем. Искаме да се видим, в смисъл, ти се ли сещаш? Бяхме приятелки тогава. После се скарахме. Ами не знам, не мога да се сетя. Как може да не помниш? В смисъл, бяхме много близки и се скарахме заради Пешо. Заради Пешо. Тази не знам каква е, но...